Здравейте хора, това е днешният епизод и днес реших, всъщност не съм решила, а ме помолиха да направя реклами на двама мои приятели в YouTube, за да се абонирате за тях и сега ще ви покажа техните канали. Добре хора, сега ще ви покажа първият профил. Да го отдалеча малко. Значи не знам дали го виждате хубаво. Профила и се казва Kiki. Where's the Kitty? Снимката е на анкет. Тя качва на Hacked, OMG, на New Intro, игри с звуци. Готини клипове прави според мен и се абонирайте за нея. И да, нека да преминем към следващия профил. Добре хора, ето го и вторият профил. Той се казва Bonnie the Bonnie. Има 16 абоната. Kiki Where's the Kitty има 18 абоната. Ето профилът му. Като отидем надолу, тук има създадени плейлисти, пише FNAF и Yandere симулатор. Той прави клипове на Yandere симулатор, на FNAF. Той обича тези игри, на Goat Killer или на играта Goat Rampage. Така, ето пак има други. Забравих да ви пусна клип на Kiki Where's the Kitty, сега ще ви пусна. Хора, на Kiki Where's the Kitty най-новият клип е на New Intro Messing with Me Outfits XD. Чакайте. Той е интернет. Сега ще дойде. Ето хора, пусна се. Хора, това е видеото на Bonnie the Bonnie. Добре хора, мисля, че клипът е как аниме героите играят, т.е. танцуват и да. Добре хора, това мисля тази епизод, надявам се да ви е харесал. Ако ви е харесал, дайте палец нагоре, абонирайте се за бутона, който е горе и коментирайте долу. Надявам се епизода да ви е харесал и да видите.